този час здравният министър Галя Кондева и Синдикат защита отново сядат на една маса. Целта е да бъдат обсъдени заплатите в сектора. Това е втория им опит да решат казуса с възнагражденията на медиците. Ще бъде ли намерен консенсус или протестите, с които заплашват от синдиката, са неизбежни? Отговорът сега от Юлия Наева. Добър ден! Добър ден. Отговорът на този въпрос се очакваме да стане ясен след около 2 часа, когато от ръководството на Синдикат защита ще изляза тук през Здравното министерство, за да обяснят и как са протекли разговорите горе с министър Кондева. Едно е ясно. Ако днес няма споразумение, заетите от отрасъл здравеопазване от цялата страна ще излязат на палатков лагер. В началото на месеца от Синдикат защита вече разговаряха с ресорния министър Галя Кондева. Поискаха и нейната оставка, след като чуха предложението заплатите на лекари, санитари и медицински сестри да останат замразени при липсващ нов колективен трудов договор, но повече за техните искания вижте сега. На гладците, за да получим пълна информация как са разпределени тези 13 милиона и остатък евентуално да ни дадат пълна информация. Вече са събрали абсолютно всички дружества как са завишени заплатите, с какви проценти, защото те са различни в различните центрове, за различните професии. В един момент бъркотията е доста голяма. Отново се оплаква за едно неразправедливо разпределение на средства.